Ocean, аз съм Moral 20 и това ми е втория клип за отбора. В този клип ще играя Need for Speed Underground 2, така ще ви запозная с играта. Тя е доста старичка. Мисля, че е излезна около 2002 година. Но се играе от доста хора. Все пак е доста яка игра. И реших да ви припомня старото време. Така, в този епизод ще играя няколко състезания, няма да са много. Така. Ето сега сме с една Nissan 350 Z-ка, доста хубава кола. Но сега трябва да я върнем. Сега тук има едно състезание, ще се опитам да го мина. Ето аз всъщност ще го мина, де. Няма как да не го мина. Тая игра съм я превъртал 2-3 пъти. И доста ми хареса и реших да ви я покажа. То може и в описанието да поставя линк за тегляне на играта. Така както виждате съм се кръстил в Epoch 7. Малко лагва, защото снимам с 25 фрейма. Защото ми е бавен компа. Така, както виждате, с Alt се пуска нитро. Това синьото в километража, като се напълни. Имаме до край нитро. Ето както виждате, като натискам Alt, повече изхабявам нитрото. В тази поредица от игри първата част беше Need for Speed Underground 1, но не, аз не я харесвам доста. Не знам, нема кефи. Просто не мога да свикна с играта. Тази си ме кефи повече. Както виждате, дигнахме 275 км в час. Така, гласувайте. Скоро отбор да започнем менеджер мод на FIFA 11. За сега има 3 гласували. Но като гледам, май ще започна с Бълтън. Така, сега ще минем това състезание. Може би къпаше около 9-10 минути, няма да е повече. Ето ние без и имаме кул вече. Така че ще можем да качваме клиповете. Само че трябва да пуснем SMS, за да можем да качваме клипове над 15 минути. Както виждате, минахме първата обиколка. Сега ще мина няколко състезания, за да събера пари. После ще си купя нова кола. Трябва да оставим тая. Да си вземем една. Аз сега ги играя тези състезания, за да вземам малко парички, защото за да имаме там за нитро, ако е отключено, да се сложа да стане колата ни по-бърза. Говоря за тази кола, дето ще я вземем. Аз мисля да взема Peugeot или пък Хондата, защото не кефят. Сега почти минахме това състезание. Така е доста бърза. Така малко се ударих. Сега надявам се да не ма минат. Не, няма. Така завършваме първи, както виждате. Сега като си вземем една друга кола, така клипа е стана около 3 минути. Като си вземем така нова кола, тя ще е доста по-слаба. Няма да е толкова бърза. Защото тая е апгрейдната и за това. Сега отиваме да играем това зеленото. Спринт се наричам. Това пак е състезание. Ето тук има левчета. Така парички, които се намерят по улиците. Чакай, още малко има тук.
нещо лагва малко. Ще ме извинете, но нещо спря за малко. Така, извинете за прекъсването, пак съм тук, играта ми заби. Сега нещо не знам защо не мога да движа играта с стрелките и затова трябва с мишката. Не знам защо е това. Сега ще играем второто състезание и след това състезание може би ще ходя да си купя кола. Така. Сега започваме тук. Това състезание не е с обиколки, както виждате там горе има completed, което значи ако това стане 100, вече ще наминали състезанието. Така. След това състезание ще ходя да си взема кола, може би Peugeot, защото си ме кефи. Така както виждате, като правим дрифт, ни дава нитро. Но така сега, като си вземем Peugeot-то, като правим дрифт няма да ни да нитро, защото още не сме си сложили. Поне още не е отключено. Ето както виждате, това е близо сме до финиша. Така, ето вече сме финиширахме първи за 1 минута и 36 секунди. Както виждате, не мога с Enter да такова, не знам защо е това. Така. Сега ще ходим да си вземем кола. Само да си сложа, както виждате с B може да гледате пред колата. Само да си сложа така стрелката да ми показва точно къде, защото от доста време не съм играл тази игра. Съм позабравил малко. Но все пак помня правилата, така всичко. Така, тук има малко пари. Както виждате горе пише Bank, имаме 500. Това все пак е нещо. Забравих, че с ковище не мога. Нещо не знам, бъгнало се е. Той на братовчет ми беше така, после не можахме да го правим. Ето ги колите. Ford Focus, тази кола не ме кефи лично, мене. Тази също, не знам, джантите просто... Не знам, не ме кефи. Тази е най-бързата, ако не се лъжа. То Маздата и Хондата. Аз мисля да си вземам Peugeot. Така. Така, сега трябва да отидем до гаража и ще спирам епизода. Ето както виждате, новата кола е доста бавна, защото още не са си
не се е отключил нищо и не можем да се сложим. Без това нямаме пари. Но все пак другите епизоди може би ще се отключат и ще си сложим дори турбо, който увеличава топ спида на колата. Може би клипа е станал около 10 минутки, ако не се лъжа. Защото аз се бавя много и сега ще ми падне много конвертиране. За това членовете няма го взимам. Сега да набием спирачки малко. Ето там, както виждате, отсреща там имаше някаква бари, в Б там е заключено и не може да се мине оттам. Но в напред и там и тази зона ще се отключи. Ще можем да ходим и там ще има състезания. Така, мерси, че гледахте. Това беше първи епизод от играта Need for Speed Underground 2. Надявам се да ви е харесало и до скоро.